екипа на web.co.com и в това видео искам да ви покажа всъщност една промяна, която настъпи в интерфейса на Google Ads. Тя е съвсем новичка и във връзка с тази промяна съм отворил един тестови Google Ads аккаунт, за да демонстрирам нещо. Сега, нека да създадем една нова кампания, при създаването на която ще разгледаме всъщност различните възможности. Създаваме без цел, нека да е кампания в търсенето на този етап. Кампанията ще бъде с цел посещение на сайта. Нека да сложим тук нашия сайт, име на кампания. Примерно. И сега ще създадем една рекламна група. Надявам се да заради интерфейса, това ще го скрия. Интерфейсът заради, 5 лева. Този справочник ще го изключа, 5 лева дневен бюджет. Тук ще избера стратегия, ръчна цена на клик, без да включвам Enhanced CPC, подобрена цена на клик, защото просто това е акаунт без данни. Това са такива добри практики, които ги прилагам при различните акаунти. Кампанията нека да бъде на този етап само в Google търсене. Искам да включа за България, хора, които са в България, езици. Ще включим всички езици, защото тук таргетираме ключови думи. И за аудитории няма да прилагаме към момента аудитории. Домейн, ако искаме да се ползва DSA, може да ни хрумне да направим такава кампания. Няма да има всъщност, айде ще сложа по изключение крайна дата, макар че обикновено не слагам такава, нека до 28 число. Нека кампанията се показва през целия ден, тук няма нищо да настройвам. Продължаваме напред, цена на клик, една стотинка цена на клик. Това са динамични реклами в момента. Интересното е, че тук към момента това стана опцията по подразбиране динамичните реклами, така че ще сложа обхождане на начална страница и DSA Homepage. Продължаваме напред. И примерно послание ще сложа. А не, това са разширения. Няма да правя в момента разширения, защото не е това целта на видеото. Няма да говоря в момента за тях. Така. Не сме създали насочвания ли? Това ли сме пропуснали? Какво не сме написали текст? Търсите качествена услуга от най-добрият доставчик на света. Няма проблем. Говорете, изпратете. Консултант. Айде, само така ще го направя. Консултанти. Добре, нещо такова на прима виста. Сега продължаваме напред. Да видим, трябва ли още нещо да се направи. Няма направено таксуване към момента, поради което тази кампания няма да тръгне, но това, което искам да ви покажа е, вижте как е променена структурата, което е много интересно като подход. Сега нека да създадем и една стандартна рекламна група. Сега
някаква цена на клик или каква си. Защо не става така? Добре, тук слагаме. Някакви примерни ключови думи, които да сложим, с които да таргетираме това нещо. Така, нещо на Prima Vista. Така. Сега, след като сме създали това нещо, нека да видим структурата на тази кампания. Искам да създам всъщност и една дисплейна кампания. Която ще бъде. Което ще бъде към нови хора. Тази кампания към нови хора. Така, само това ще да го направим. За България, хора, които присъстват в България. Български и английски език. Тук няма да променям нищо друго. Дневен бюджет е какъв си. Тук тази кампания ще бъде. Нека да видим какви други стратегии имаме с максимум брой кликвания, но цена на клик не повече от тази. Така. Така, веб агенция. Добре, нека да качим някакви креативи, примерни. Няма да ги гледаме да са окей. Исках просто да ви покажа структурата. Се появи едно, се появи две, само едно. Писание 2, писание 3. Добре. Така. Продължаваме сега напред. Оптимизирано насочване. Нека да бъде на този етап. Така. Сега, нека да рефрешнем обаче.
Така, тук сме пряко на дисплейната кампания. Така, приключваме изгледа. Добре, между другото, да кажа малко, се обърквам след тези промени в интерфейса. Вижте, имаме различни изгледи. Новия изглед на кампаниите. Тук имаме две кампании в момента. Можем да ги разтваряме, да видим горе-долу за какво става въпрос. Да разтваряме статистика, данни, да виждаме едно друго или да превключим други изгледи. Сега всеки ползва този, който му е удобен, разбира се. Като ето структурата в момента, в ляво вижте какво става, рекламните групи, ето и тук какво става. Но наистина много интересно беше, че DSA става кампания по подразбиране при направа на новите кампании. Извинете, което означава, че Google платформата върви в тази посока. Иска това нещо да е по подразбиране, което има така своите предимства и недостатъци. Така. В промяна на изгледа това, което натиснах, е нещо, което аз го ползвам, между другото. Вижте как при избор на кампания, ако изберем Search кампанията, тук имаме филтри, разбира се, как точно да я показвам, или по импреси, или по едно, по друго. Избираме Search кампанията и вижте, имаме съответните групи. Тук можем да избираме дадена рекламна група и вече си навигираме в самата група. Виждаме статистика за търговете. Ако сега това е Search Network, имаме тук разположение, ако сме пуснали показване и в дисплейна мрежа, имаме динамичните насочвания, ключови думи, статистика, неща. Имаме и, разбира се, за динамичната кампания, това е мястото, където трябва да гледаме, думи за търсене. В момента нямаме нищо, понеже това не е кампания, която върви. Можем да видим и в Display Network, ето тук, това, което става. Доста бурно се развива платформата, доста бурно, и да кажа като хора, които я практикуваме ежедневно, има моменти, в които и ние така малко трудно смогваме с материала, но така стоят нещата. Надявам се това видео да е било полезно. Обновеният интерфейс има своите и предимства и недостатъци. Може би въпрос на свикване. Старият интерфейс изглеждаше като счетоводен софтуер, много по-аналитичен. Говоря за този, който беше преди няколко години. Този е, така ми се струва, направен освен за експерти и по-разбираем за хора, които те първа навлизат в платформата. Значи това е, може би, пък предимство. Така, благодаря ви. С това ви пожелавам хубав ден. Аз съм Кико, част от екипа на WebSEO.com. Специализирам в Google Ads, Conversion Rate Optimization, Project Management, така че ако ви е необходима подкрепа с тези неща, Google Ads особено, изпратете запитване и ще съдействаме. До нови срещи и до нови видеа!